И здравейте хора, аз съм Следърбоксер. Днес ще правим герои на акаунта ми, което не е толкова хубаво. Това го правя за хората, които не са много богати в Ендраgut. И ето тук има светове. Не лагна. Да, тук има работи, тук... някаква глава има. Преди да съм забрал да ви кажа и тези глави. Тази е на ГВГ в 357, тази е на Shadow Maze. А тази е на... ще ви кажа. Нищо сега, и тази глава. Те там и гледайте. Тук може да си ето тук още, тук. И да, Кенеф Амарейдна. Тук. Така. Тук можете. Тук. Само секунда. Тук има една ферма. Тук нещо. Забравя да ви покажа ето тук. Тук и тук. Аре бе. Пак ладно. Тук. Така. Така, преминаваме към Тиквити, фирмата, която Кенефа я прави и Холма той го е правил. В смисъл, там го загледи съобщението, тази фирмата, която той е правил. Не е много дълга, не е дълга въобще, да кажа. Да, ето тук е. Даже не е пламено до къде трябва. Тук има още някакви честове, мисля, че само това са има неща, да. Там може да видите, че е акробатик фермата, като да видите малко по-насам, нали? Може да скачите горе съседните холма, който няма акробатик ферма. Или който иска да има още една. И последно на спавна да покажа само. Последно на спавна да покажа само. Кой има в Ender Chest-а. Ender Chest-а, главата на Speed Gamer-а е тук 6 лига, 4 в обрат, 1 лък и сетове. И за да се запишете за акаунта ми, трябва просто да така записите ника ви, скайпа ви. Не е задължително да харесате, май е задължително да се абонирате. Добре хора, това беше от мен и чао!